Добре, нека да продължаваме. Искам да напомня, който от вас се е записал да говори, да прави Lightning Talk, да се запише, ето ей там. Който от вас не се е снимал с маньякса, да се снима с маньякса. Пак ще прави снимки. И с теб. И така, следващата презентация на Андрей. Бих казал нещо добро за Андрей, но няма нужда. Той сам ще каже нещо добро за себе си. Здравейте. Аз съм Андрей. Може да намерите в Twitter, GitHub като Андрю Радев. Имам някакъв блог, който поддържам ужасно рядко и пише някакви ужасни неща за Vim. И днес ще ви говоря за документация. Първото, което трябва да започна, че аз много обичам документация. Документацията е много готино нещо. Мисля, обожавам класическите ритми в GitHub. Кенни Стадет, напри това, напри това. Може ли малко по-високо? Окей. Мисля, че air conditioning. Обожавам wiki-та, особено на Archlinux. Това е едно от най-добрите wiki-та, които съм чел. Обожавам... Демет? Кой го изключи? Прави го. Обожавам хелпа на Vim. Хелпа на Vim конкретно е, примерно, един от най-добрите документации, които съм чел някога. Упс. Не, не! Обожавам манпейджове. Манпейджове са най-великите неща на света. Особено манпейджа на Curl, много е готин. Обаче понякога не обичам документация. Особено когато изглежда по този начин, например. Признайте се, че всички сте виждали такава документация. А още по-малко обичам документация, когато изглежда по този начин. Какъв е проблема? И всъщност какъв беше проблема с тези примери? Един очевиден проблем е, че документацията повтаря кода. Същата информация има в кода, така или иначе. Да видиш returns true на две места, не ти дава повече информация. Другият проблем е, че не се поддържа. Мисля, променяш някакъв код, обаче документацията не я променяш, забравяш или бързаш, или нищо не експлодира, ако не промениш. И това води много често до лоша документация. До доста лоша документация. Сега, има едно движение, напоследък особено, свързано с предимно с Ruby и с Python, с тези динамични езици, просто писане четим код. Не самодокументираш се код. Код, който е толкова ясен, толкова очевиден, че няма нужда да се документира. В смисъл, ако вземем най-екстремния пример за в обратната посока, това не е самодокументираш се код. Насран код. Добре, да. Мисля, че можем да прокараме този термин. Бихме могли да сложим, например, някакъв коментар, който обясня какво прави тази функция. Или бихме могли просто да преименуваме функцията по някакъв по-адекватен начин. И това е някакъв доста прост пример, очевидно, но тук не става просто само за именуване, става просто и за неща като дали кода, който пише, може да се чете, може да се разбере при по-големи функции, дали можем просто да хванем бутста код, която виждаме, и вместо да го пишем, да подредим по някакъв разумен, кохерентен начин, така че на първ поглед се личи какво прави тази функция, речем. И това не е лесно, но е така много добра философия, която се гради на идеята, че четим код е по-добър от документация с лош код. Наистина, даже имаш идеята, че всеки път, когато трябва да пишеш, коментар в кода, трябва да се мислиш дали не можеш да пренапишеш кода, така че да няма нужда този коментар. Ако е така, просто не пиши коментара. Това се проваля в някои случаи. Legacy кода е един такъв много деликатен проблем. Примерно, една 700 редова функция, която виждате и се чудите, на която променя някакъв споделен стейт, използва някакъв споделен стейт, тръгнете да променяте и се чупят прямо неща в дори екрана на приложението. И отнема адски много време се разбере какво всъщност прави, за да може да го правите. Дори когато го разберете, след 3 часа усърдна работа, може да не може да го правите, защото това много зависи от нея. И трябва да го сложите за някой друг път, или за дни наред, или за седмици, или каквото е било. При такова положение, аз би казал, че четимия код, да, по-добър е документация, но това е по-добър на четим код без никаква документация. Ако сте отделили 3 часа, разберете какво прави една 700 редова функция, поне слушайте ни коментар за следващия човек. За следващия нещастен човек, който ще се яви там и може би ще може да го прави. Друг такъв проблем с самодокументиращия код са някакви математически работи. Примерно, това между другото, това е един сравнително простичък клас, който нарушава някакви основни принципи на именуването на променливи, в смисъл еднобуквени и променливи, с K1, K2, K3.
Проблемът е, че различното именуване всъщност няма да го прави нещата. Би могъл на река К1, К2 и К3, coefficient 1, coefficient 2 и coefficient 3. Това няма промени нищо. Бих могъл, може би, да дам някакви смислени имена на самите функции, но не повече. И другото по-важно нещо е, че... Синча треска. Другият по-важен проблем е, че дори да направим това, ако не знаеш какъв е алгоритъма, няма как да разбереш какво прави този код. От друга страна, ако видиш този коментар отгоре, че това имплементира дикъв си алгоритъм за намиране на решението на ОДЕ, тогава поне знаеш къде да търсиш, знаеш какво да разбереш като математически проблем. В смисъл, имаш ли линк към Wikipedia, отиди си го прочети. Общият проблем, който се намира тук, е domain knowledge. Липса ни domain knowledge. Дам един друг пример. Спорък е сам библиотека, за компилиране на ACID, в смисъл на JavaScript, CSS и така нататък. Грижи се за доста неща. Това е кора долу, може да си подадат някакви CSS и JavaScript и така нататък, и той ще ги конкатинира, ще ги минифицира и всякакви други магически неща. Няма един клас, който се казва Sprockets Index. Всякато именуване, въпросът е какво значи Index. Ако просто ви го дам така, не съм сигурен дали ще може да разберете какво прави този клас, каква е ролята му. Аз мога да сетя за няколко различни неща, които може да значи индекс. В случая, отгоре има един коментар. Индекс е специална кеширана версия на environment. Очаква се, че методите, които достъпва в файловата система, са кеширани, ще са много бързи и затова са удачи за използване в production environment. Тази документация много ми харесва. Защото ако видите кода на индекс, той няма да бъде... Разбира се, информацията има в кода, може да я намерите там. Обаче ви няма да разберете защо се използва, за каква цел е добре използваем, защо той е различен от еварен, по какъв начин. Или поне ще ви отнеме много време да го разберете това нещо. Другото нещо е, че самата дума индекс вече придобива domain knowledge, в смисъл придобива смисъл за вас, който сте нямали преди това. Вече винаги, когато видите индекс в документацията и в source кода, разбирате какво имате предвид. И това е важно, защото... Всъщност класовете в Ruby код конкретно много често са концепции, са идеи, които в момента, в който ги запомниш, може да ги използваш някъде другаде. Този текст, който аз написах, той не е в документацията, но искам да демонстрирам нещо върху него. Често ви просто обясних, че така и така, за да подкарате нещата, трябва ви инстанция на environment. Този клас се имплементира RAC интерфейс и може да подкарате някакъв нормален web сервер, който сервира асети. Сега, този текст е някакъв много простичък параграф, който описва какво може да направите, за да подкарате някакъв Sprocket сервер, някакъв простичък Sprocket сервер и дава някаква допълнителна информация, какво би си искали да направите в продъкшън. Има какво да се желаят от него, но просто като идея. И сега ще ви покажа нещо, може би, интересно. Това, което направих, е да... надявам се, виждате шрифта. Да прекарам това нещо през Markdown. Ако се виждате, environment е маркирано като код, тук имаме някакъв друг код и тук имаме някакъв трети код. И тук има интересен момент, че ако сложа курсора върху индекс, ще видите точно тази документация на индекс, на този клас. Освен това, може да забележите, че това е линк. Проблемът е, че сега не съм си подкарал интернета, така че няма отиде на правилното място, но ако видите URL-а, ще видите, че това отива на файла, този файл, където се намира този символ, в GitHub. На точно този ред. И идеята тук, това е някакво тулче, което аз си написах, което чисто и просто препроцесва Markdown. Идеята тук е да напишеш някакъв параграф, който описва отгоре-отгоре системата и отгоре-отгоре някакъв фичър. И чисто и просто класовете и методите, които се споменават, да бъдат автоматично линкнати към някаква по-детална информация. Това значи, един от проблемите с документацията, който е влизаш в един проект и откъде започваш, как разбираш какво се случва, може би до някъде е решен. Или поне това помага по въпроса. Имплементацията на това е доста проста всъщност. Имаме някакъв репо обект, който чисто и просто съдържа знания за GitHub репото, юзернейм, име на проекта, нищо кой знае какво. Той знае как да намери URL-а на еди какъв си файл. Така че също така това работи и за
файлове, така че ако спомене някакъв път на файл в тази документация, то също ще бъде линкнат. След това използвам C-tags, за да генерирам индекс на всички срещания на символи в проекта. И имам някакво много малко джемче, което ще просто парси този файл, разделя го по табове и разбира за всеки един символ, клас, метод, в кой файл се намира и на кой ред. След което Markdown рендера чисто и просто се закача за code block, използва C-tags, за да вземе името на файла и се създаде линк. Нищо кой знае какво. На практика един световият работа. А това с тайтлите, това, което се показва, като, нали, когато се хъвърни върху някакъв клас, въпрос е документация, това също е сравнително лесно си постигне просто с анализ на кода. Ruby предоставя някакъв парсър, който ви дава възможност да итерирате и с малко повече ковойки да разберете какви са коментарите, които се намират над този метод, над този клас. Има една много интересна библиотечка, която се казва ObjectRegex, но също няма да се добавя в нея твърде много. Това добра идея ли е всъщност? Добър въпрос. Заслужава ли си изобщо да правим това? Първо, това дава до някъде нова информация. В смисъл, този параграф не е нещо, което е съхранено някъде като информация в никой от класовете. Това е нещо, което обяснява как класовете взаимодействат помежду си, да речем. Това е нещо, което аз бих погледнал в началото, преди да вляза в проекта изобщо, за да разбера къде искам да отида. И оттам бих отишъл на различните места. Другият момент е, че дава някакви знания за домейна, т.е. дава какво е environment, какво е индекс, какво е сервер, какво е asset в контекст на този проект. Обаче това не помага толкова много всъщност с проблема с остаряването, защото все пак трябва да не забравяме да апдейтваме тази документация. Това е малко спорно. В смисъл, един принцип, който виждам аз от проекти, които намирам с добре документирани, проекти, които съм влязал и съм чел и съм разбрал как работят, е, че много често има повече документация на модули и класове, а не толкова на отделни функции. Примерно неща като returns true или какво върши тази функция или какво приема, са горе-долу видими от самия код, много често. Особено, нали, при статично типизирани езици, така че добавяте допълнителни док блокове може би доста не че е толкова полезно. Другият момент е, че модулите и класовете не си променят целта, основната голяма цел, толкова често, колкото функции. Това зависи, понеже в библиотеки имате някаква стабилност на API-то, примерно имате някакви методи, които са стабилни в тази версия, но ако правите някакъв application, да речем Cold Source Application, било то Rails API или каквото и да било, най-вероятно итерирате върху него доста. Правите някакви рефакторинги, месите някакъв код, нали, надясно, и е доста по-вероятно да забравите да апдейтнете някаква документация, отколкото да забравяйте да апдейт документацията на някакъв клас, поне самите класове, тъй като са идеи, са концепции в вашия домейн, няма да променят толкова много целта си. Другият момент е, че до някъде документация има предимството, че е лесна за поддръжка в такъв смисъл, че тези отделни линкове автоматично се поддържат с... Дори да преместите по някакъв начин на този клас, нали, в някакъв друг файл, нещо второ, те се апдейтват. И тази идея, документация да е лесна за поддръжка, е много важна за мен. Колкото по-автоматична е документацията, толкова по-добре е до някъде. Ще ви покажа един друг пример. Тук има един друг проект, с който чисто и просто... Ето тези Rake таскове, за тези, които не знаят, не са много запознати с Ruby, Rake е една система, която чисто и просто ви дава възможност да изолирате някакви таскове, които изпълняват в командния ред, в един Rake файл и чисто и просто да ги изпълнявате. Имат си някакви описания, така че просто знаете добре дефинирано и какво правите. И сега идеята е, че това нещо е имплементирано. Имплементирам по този начин. Не знам дали забелязвате, но и тук има едно include rake tasks. Чисто и просто това е една директива, която препроцесвам, когато чекал това в репото. И в момента, в който видя include rake task, просто отивам в репото, викам rake t, което ми дава списък на всички таскове и го издъмпвам тук. При което имам автоматична документация. В момента, в който някой промени тасковете по някакъв начин, било то описанието им или съдържанието им или добави нови таскове, те са там.
Това е доста важно, особено защото повечето хора не се замислят кой знае колко за рейк таскове, така или иначе. Разбира се, може да викнете просто рейкта в командния рейк и да го направите. Но тук зависи дали изобщо имате толкова лесен достъп до репото и други моменти, че може да се извлече доста повече информация от рейк тасковете, което имам намерение да правя в бъдеще. Може да се извлече, например, къде са дефинирани, какви изисквания имат, стилмейк. Но това е въпрос на по-нататъчна работа. Нещо подобно съм направил и за Sinatra Application. Тук имам просто някакъв тест. Както виждате, имам две... имам един GET, имам един POST. Ако не знаете Sinatra, Sinatra е един много просто Web Framework за Ruby, в който чисто и просто по този начин се описват endpoint-овете. И това е много изключително полезно за сервис-ориентирана архитектура. Защото когато имате много множество сервиси, те имат малки Sinatra сервисчета, имате, примерно, един файл, в който имаш endpoint-ове, чисто и просто гърпаш за GET и POST и го издъмпваш и тук така. По този начин, когато използваш някакъв сервис, защото се очаква, че ти няма да знае, имаш пълна видимост върху всичките, няма си губиш времето да ровиш с тях, чисто и просто имаш много бърза препратка към това как изглежда API-то, която автоматично се обновява. Защото просто няма как да устарее. Евентуално могат да ти се добавят някакви коментари, някаква допълнителна мета информация, което е, нали, което може да се докара по същия начин, както с тайтлите, с някакъв code parsing. Друга подобна автомагическа документация, с която се забавлявал, е свързана с красивите графики. Нека ви покажа. Секунда. Да. Ето тук има един списък, в който описвам някакви релации между модели в приложение. Един юзер има много постове, един пост има много коментари и изобщо някакви класически неща. Нещо твърде интересно. След тук, това, което ще направя тук, е да добавя едни специални маркери. Чисто и просто някакви маркери, които съм си избрал. Ще, когато рефрешна, генерирам автоматично някаква графичка на това, което е описано. Това е също безумно лесно, между другото. Имплементацията е тривиална. Имаме някакви регексове, които просто разбират как изглеждат връзките. И смисъл, връзките не са твърде сложно описани. Един user has many, hasn't belongs to many, etc. Един греб е достатъчен, за да разбере тази информация. Графови са класически инструмент за генериране графики. Абсолютно тривиално да се генерират някакви нодове и през Ruby, но дори и през нормални .dot файлове. И Markdown Renderer, чисто и просто, когато види един списък с такива маркери, добавя някаква Base64 кодирана картинка, просто inline вътре. И това евентуално може да се хайдне, смисъл с JavaScript, и ако някой иска да види повече информация, може да кликне и да си го види. Готовото на това, че... проблемът е, че ако това е напълно автоматично, получавате нещо такова. И това също е малка графика. Смисъл, ако видим пълна графика на някакво приложение, най-вероятно няма да е много лесно да се разбере как работи, особено ако е голямо приложение, смисъл, което е живял много-много дни и е много крап. И затова всъщност, вместо да интроспектирам кода, реших да анализирам някакъв такъв ръчно написан текст. И всъщност това е нещо, което аз измислих. Забавното е, че това е нещо, което видях някой друг колега да пише, така или иначе го е написал, и си казах, това много парсия. И го направих. Дали това е полезно? И другото, което е нещо, е, че ако има повече по-дълъг списък, той може да се разбие от въпросния човек на колко си иска части и на колко си иска графики. По този начин се получава някаква графика, която е достатъчно разбираема и е само за този use case, да речем. Тук основната идея, която искам да прокарам, е, че има голямо значение дали правим всичко автоматично или всичко... Какво правим автоматично, какво правим на ръка? Ако всичко е автоматично, получаваме някакъв overabundance от информация. Смисъл, имаме твърде много информация, не можем да я разберем. Тази информация не е много добре подбрана, за да може хора да я разберат. Правим всичко на ръка, трябва да я поддържаме. А ние сме много лоши в поддържането на неща. Мисля, забравяме работи и допускаме грешки. И затова се опитвам да правя нещо по средата. И не си мисля, че истината е някъде по средата. Другия важен въпрос, защото сега говори за това, че е лесно записане. Наистина, в смисъл, правиш един списък, то ти го парси и всичко е много красиво и много готино. Въпросът е дали е лесно за четене.
И тук ви показах една малка веб страничка, която парси Markdown, в смисъл демонстрира Markdown като някакъв HTML, с някакви код блокове. Гитка прави това нещо доста време, го прави по-добре всъщност от мене, както виждате. Дори няма код хайлайтинг. Но мои пейджове всъщност са доста скучни. Хората препишат CLI. Ако напишат DocTools, WinRunner, ще получа някакъв лес, в който имам същата тази документация, само че като чист Markdown. Ако забелязвате, надгоре има един ред, който не е част от документацията всъщност. Причината за него е, че може естествено да си го пайпнете във Vim и си получите syntax highlighting. Нали, ако искате, и по-важно тук е, че можете освен това да ограничите определена секция, например usage. Е чисто просто да видите usage на този проект. Което отново съм намерил, че е доста полезно за сервис-ориентирана архитектура. За работа, в която нямаш пълна видимост върху всичко, което се случва, или поне нямаш видимост върху самия код и как е имплементиран. Искаш да използваш някакъв сервис или някаква библиотека, която някаква друга част от екипа е направила, да би могъл да я разгледаш, да разбереш, и това е много добра идея, нали, за domain knowledge, но тя ще се промени така или иначе. Ако искаш бързо да просто да използваш, добре е да можеш да кажеш как да използвам тази библиотека. Бам! Command line, Markdown. Заслужава ли с това изобщо? В смисъл, всичките тулове, нали, целият този effort, да докараме някаква документация, четима документация, която хората използват. За библиотеки, да, със сигурност си заслужава, защото ако библиотеката ви няма документация, никой не я използва. Това е, мисля, че е някакъв емпирично доказан факт, не съм сигурен. Аз при превод си не мисля, че съм използвал библиотека, която да няма поне едно readme, което казва така и така се използва библиотеката. За open source проекти до някъде също. Мисля, идеята на OpenSource проекта в крайна сметка е да привлекат контрибютори, да привлекат хора, които да помогнат с работата, да го развият напред. И ако няма документация, която описва кое къде отива, ще е по-трудно да се навлезе в това. Има под въпроси, защото ако хората са страси за кода, те ще влязат, ще го пушат, ще го разберат и ще могат да положат нужните усилия. Но зависи. Сега, ако имате трима души на един единствен Rails App и сте в ранните фази на някакъв стартъп, не, документацията не си заслужава. Това е което мисля, защото първо това най-вероятно ще ви забави, най-вероятно няма да ви помогне кой знае колко, защото така или иначе, ако работите трима души върху, блъскате върху някакъв Rails App, който се променя всеки 3 дена радикално, най-вероятно знаете всеки кой какво прави. Имате представа за това какво се случва, точно какво се случва, даже най-вероятно може да видите всички комити в Git. Въпросът е, когато нещата пораснат, когато станат много по-големи, много по-разпределени, още повече сервис ориентирана архитектура става все по-популярна като идея и води нови предизвикателства. Вместо да можеш просто да прескочиш на някакъв код, ако не ти хареса да го промениш малко, да турнеш там нещо, да барнеш, трябва да по някакъв начин да имаш ясно дефиниран endpoint, да разбираш кое как работи, какво е апито на този сервис и как си да го използваш. Така че бих казал, че за този случай документацията е много нужна. И градацията между, нали, трима души на Rails App и сервисовите архитектура е малко мъглява. Колко повече порасва проекта, толкова повече хора ще има откъсечно в краищата му, които не разбират какво се случва. И толкова по-добре да има някаква документация. И други въпроси, защо изобщо да пишем тия тулове? И това е малко странен въпрос. В смисъл, заслужава ли си да поддържаме билд процеса си? Заслужава ли си да поддържаме, нали, deployment процеса си, да пишем integration suite-ове? Ами, те няма да докарат юзер инсайта, но, нали, помагат за работата. Ако документацията наистина помага за работата, тогава тези тулове има резон в това да се развиват. Сега, дали са полезни или не, това вече е друг въпрос. Аз ги приемам като стартъп. В смисъл, може да поработят, може не. Те са много експериментални. Тепърва ми предстои да видя дали изобщо голяма част от тези неща ще се използват или не. Ако не се използват, голяма работа. Но не, че другото готино нещо е, че самата работа не беше кой да никак сложна. Имах някакъв това, което направих, е същия тулове ги развих за фирмата си. И в началото имаше някакъв пуш, примерно около една седмица, да кажем, в спринта, който беше далекетен на това да се изгради инфраструктурата. Но оттам нататък малките фичери, тези малки тулчета, бяха доста лесни за добавяне. Стига да си свършите работа като хората, тия неща не са чак толкова сложни за
за добавяне всеки ден, по-малко, по-малко, по-малко. Примерно някой сутрин, нали, мързите да оправиш някакъв бък, ми седни да удели половин час на документацията, тихичко така. Това е въпрос на навици. В смисъл, по същия начин, по който навиците, имаме навици да пишем тестове. Това не беше така преди няколко години. Мисля, все повече и повече хората имат навици да пишат тестове. Ако аз не пиша тест, примерно за някакъв модел, се чувствам дискомфортно. Мисля, просто имам чувство, че нещо съм забравил, че всичко ще се натроши. И това не е. Това също до някъде е вярно, но в голяма степен е чисто просто вграден навик. Правиш го толкова често, че спираш да мислиш, че това отнема ти време или отнема време, защото това е просто част от процеса. И от процеса на изграждане на кода, и от процеса на ежедневната ти работа, на ежедневния ти day-to-day процес. И репото, по което съм ги сложил тези неща, в GitHub, The Wanda Doctolus, понеже че още не е open source, тук прати един имейл на шефовете при замина, обаче сигурно сме забравили. Ще им прати още един. И ако хвърляте на око, евентуално се надявам там да имам тези тулове и може и повече, както когато продължавам да работя по тях. И се надявам да бъдат доволно преизползваеми за други проекти. Но за мен просто е важно да прокарам идеята, че документацията има значение и в много случаи. И има смисъл в това да си положим някакви усилия, да си изградим здравословни навици и да документираме. Не всичко, но поне това, което има смисъл. Колкото и тавтологично това звучи. Благодаря. Благодаря на Андрей за прекрасната презентация. Един въпрос, как би сравнил твоите инструменти с такива, които са утвърдени за генериране на документация от код? Защото има много такива, за всички езици могат също да чертаят графики, да правят HTML страници. Мисля, как се поставят, те къде са в твоята екосистема? Това, което говориш, припомням, че е неща от типа на API документация, от типа RubyDoc, C, DocsyGen и така нататък, които автоматично анализират кода, виждат коментари, comment блокове и варят документация за API-та. Тези тулчета, според мен, между другото, са сравнително ортогонални на това. В смисъл, тия графички, аз между другото не знам, има разбира се тулове, които автоматично генерират графики на парчет код, но както казах, целта ми тук беше да експлицитно да кажа това и това са част от тази графика, да дам някакъв по-голям контрол над хората. Но API документацията, и тук трябваше също да говоря малко повече, може би, че имаш API документация, имаш и нещо, което е малко по-външно. Нали, API документацията е много, също много полезно нещо, но си мисля, че тя няма да бъде. Е нужно да бъде обогатена от нещо малко по-отвън, например, било то React Readme, било то някакъв wiki, което свързва всички тези идеи, всички тези идеи, които са вложени в кода и в коментарите на кода, в нещо кохерентно, нещо, което може да се разбере. Но да, тулове има доста. Смисъл, аз си поиграх с това, защото може до някъде за Ruby тези неща, поне не съм ги виждал. Виждал съм някакви опити за това. Конкретно с употребата на Reaper, да речем. Но знам и освен това, да, че особено пък за други, за статични езици, предполагам, че имаш много по-силна, много по-големи възможности да генериш тези неща. Но там нямам достатъчно опит, не мога да кажа. Ако, да, туловица, за мен основната идея е туловица е добро нещо. Нали, ако ги има, използвайте ги, ако ги няма, градете, пишете си. Значи повече ще успокоят, такива тулове съществуват и MSDN е един прекрасен пример. Други години е там, всички го обичаме, цялата документация на света. Плюс това е в подобен формат, като това не е API документация, именно има някакви хубави описани неща. В моя опит аз съм работил основно в Library Development, тъй че ми се налагало да пиша каква ли не е документация. Това много изгражда характер. Прекрасно. Сега вече не се занимавам чак с такива неща, но навиците, които съм си устроил, а именно да пиша хубава и документацията, са много хубави и ви ги препоръчвам всички да работите в тях. Не по-малко важни са.
Аз имам само един такъв малко странен въпрос, но как смяташ, според тебе, документацията трябва да е част от проекта и от source кода или трябва да е някъде качена по някакъв начин и достъпна с референции към source кода? Бих казал, че има много смисъл в това да е част от кода. Смисъл, API документацията като част от кода е нещо, е за given смисъл. Няма смисъл да отидеш някъде в някакво външно wiki и да почнеш да описваш еди къв си клас, еди къде си какво прави. Ако може този клас да бъде описан добре в самото му тяло, защото все пак е по-лесно да го промениш, да видиш каква е документацията в самия клас. Има неща, които бих казал, че има много лойка и си деликата в някакво readme, което обаче според мен има много лойка да бъде във version control също. Една идея, която опитахме, примерно, когато ще опитаме те първо в един Redis app, е да слагаме readme-та във всички интересни директории в самия проект, типа на невюта, модели и така нататък, които описват някакви по-странни неща, които са направени. Но бих казал да, според мен колко може по-близо до кода, защото далече от кода означава ми има шанс да се забрави. Има доста голям шанс да се забрави. А може ли да се направи всъщност и двете? Аз бих казал, че може да се вземе от кода и от ритмите и така нататък от самия проект и да се генерира някъде извън. Това също този начин, де-факто самия уебсайт може да сервира собствената документация. Ние го правихме в един от проектите. Стил като Living Style Guide, т.е. самия уебсайт да се опише как работи кода. Или да кажем в Development Mode имаш още едно URL, което ти показва цялата документация на проекта, заедно всички компоненти и така работи. Това до някъде обаче не е ли част от самия проект, защото ако... Точно да, смисъл, това е до някъде е част от кода, защото е вътре в самия проект. Но да, това всъщност звучи като много добра идея. Исках само да спомена, между другото, че една така подобна идея е Living Style Guide. Една страничка, в която просто има примери на CSS в целия проект. Така че, когато се промени CSS някъде, можеш просто да скролнеш тази страничка. Да, също много добра идея в този ред на мисли. Аз не съм много съгласен с това, което каза за това къде трябва да седи документацията. Представи си проект като Boost. Ако сложиш документацията на Boost вътре в кода, това означава, че аз трябва да чета крапа, който е там. Никой не иска да чете този крап. Един въпрос. Защо четеш source code на Boost? Това ти казвам, че документацията не е в source code. И аз за това не искам тя да бъде там. Аз искам да си има отделни странички, където аз да мога да прочета този клас се ползва така. Мале, това, че документацията е в кода, не значи, че не може да бъде извлечен, нали? За това говорим. Мисля, че ти спокойно можеш да извлечеш от кода и да я наблъскаш на веб страничка. И това е точно идеята. Докато я пишеш, тя е близо до тебе, така че можеш да промениш. Докато четеш, тя е в уебсайт и може да има си форматиране и така нататък. Да речем. Къде трябва да е източника на документацията? Източника наистина е по-добре да бъде близо. Само аз искам да вметна нещо, понеже се ти докато разказваш. Ме ми прави впечатление, че средата, в която работите, е много определяща за това какви навици имате за документация. Факт. Например, като пишех на Java, Java Doc навсякъде слагаше Eclipse, генерираше стълбове, дори имаше пакети, които бяха много добро място за Java Doc на ето този компонент от цялото нещо. Което ми е много аналогично на твоята идея да слагаш readme файл във всяка интересна директория в Rails проекта. Но в Java платформата просто потиква към това. В Python е същото. Doc стринговете са, знаеш как са първият стрингове да. Функциите, те са просто толкова интересни, че искаш да ги пишеш. Защото знаеш и мога ги изнеш от функциите. В Ruby не е така, в Ruby някакъв коментар. Там генерира се по сложен начин с RDoc и не си много сигурен как и без това. А с RDoc не съм генерил за моя проект. Никога. Сметка на друга Python документация и мен това ми хрума, че степента, до която езикът потиква да пише документация е много важна. Понеже документацията е много нещата, които обикновено правиш, абе не подсъзнателно, но по-така машинално. Знаеш, че трябва да пишеш, обаче не прекараш твърде много ефект. И там просто една добра среда, която ти създава хубава навик е много важна. То проблемът, че тази добра среда според мен не е открита все още. И в Python, и в Java, както казваш, има някакви средства за това, но пак има ефекта на устаряването, пак има ефекта на... Да речем, ако Environment си добавя някакъв докстринг отгоре на функцията, той ще ти промени докстринг, когато промениш функцията. Ще ти напиши ли обяснението за функцията или такива неща? Най-вероятно няма. И ако, да речем, има шанс да го оставиш така,
и да имаш проблем, смисъл, да свикнеш с това да разчиташ на документацията. Не казвам, че това се случва, защото не знам също, аз затова не го отбелязах. Мислята ми е, че тия опити продължават и всеки език има различни идеи и се опитва да ги вкара, но не знам дали има някакъв. Не съм видял все още някакъв environment, който едва ли навляза и да е така всичко да иска да пише документация. То е толкова яко да пише документация. Пак само два коментара. Първо, съгласен съм, просто това, което казваме, че Java проектите тенденциозно са малко по-добре документирани ниво класове и методи, колкото Ruby проектите, точно да. Понеже има начин това ста. И второ, ако правиш на Python с doctest, това, че си промишкал, ще ти апдейтни документацията, защото нали, doctest ти позволява да имаш пример, че да, документацията, която повече си спасите. Това беше от мен. Кой искаш да каже нещо? Аз искам да чуя това мнение за конкретно, според мен е доста важно тези генерирането на документация да бъде в някакъв continuous integration. Също както писането на тестове, както кажеш, нали се чувстваме неловко, като няма тестове, тъй като вървят в един continuous integration, някакси човек се чувства така по-сигурно, че нали, нещата вървят, има видимост върху тези неща. Въпросът е, че според мен генерирането на документация, когато става continuously, докато върви проекта, е нещо доста важно и интересно, така ти какво мислиш по този въпрос. Това е по принцип добра идея. Смисъл, в момента този проект, който върху който работя с документация, просто има един cron job, който се генерира редовно, но би било много, много добра идея да се прави, примерно, да се засича по някакъв начин, когато се пушва в GitHub и нещо такова, но това трябва да се поработи. Но виждам как това е много добра идея. Смисъл, за мен това е било идеалният вариант. Чисто просто в момента, който се промени проекта, в който се пушне в Git, да се бъде документация, няма причина да не е така. Всъщност това е доста добра идея, ние даже това го употребяваме в продъкшън. Нашите тестове, на практика документацията се генерира от тестове. Значи, когато имаш някакъв пример конкретен, това нещо става кацерано от тестовете, те си дъмват там. Request и response и така нататък. И общо за това е един така добър начин да накараш хората да пишат тестове, защото иначе им кажеш, абе я напиши документация, те за да напишат документация трябва да си напишат теста реално, за да такова вместо да пишат документация. Така доста добре работи, защото когато наистина промениш нещо, дори случайно в апито, веднага ти гърнат тестовете и съответно и документацията знаеш, че не е актуална, ако нещата не са апдейтнати. А какво хора са такива? Четирима. Търкаш проекти, това е моят въпрос до някъде. Той го отговори, той е свързан с това, че аз съм забелязал, че добрите девелопери нямат нужда толкова да ги подкалмат. Те си имат дисциплина, те ще си пишат документация, те ще се апдейтват, нали, особено хората, които са внимателни към детайла. Въпросът е, че според мен трябва да се работи с пръчката за всички останали, защото в един голям проект ти винаги имаш много народ. Нали, говорим за примерно 50, 100, 200 души. Проект има и такива. И какви тулове могат да се ползват, така че да форсираш хората първо да пишат документация. Ясно, че може някакси да се добави, но по-скоро да форсираш хората да пишат вярна документация. Прямо нещо от сорта да те засече, че си променил един метод и да ти светва червена документацията на този метод и ти можеш да апрувнеш, нали? Да кажеш, окей, вярна е, но докато не го направиш, тя си стои червена и хората знаят, че от момента на писане на дока до момента на писането на кода вече е променен. Мислил ли си за такива? Да, това... Аз имам микрофон, спитам. Аз нямам. Мога да слушай. Всъщност да, това е, може би, най-големият нерешен проблем, че устаряват нещата и хората трябва да си ги променят. Мисля съм по въпроса, не съм достигнал до някакъв готов извод. Това, което казвам, също е интересно. Една идея, която имах е да речем за неща, които като ритмите, примерно и така нататък, да се сложи и таймстайм подгоре, примерно на самото ритми. И ако мине един месец, системата ти казва, или там Америка си бъдят червено, погледни я поне и го апдейтни. За промяна на методи и така нататък, също е идея, но може да се следи git blame или нещо от този род и да се провиде, вижда колко стара документация, колко стара метода. Но да, не виждам как в момента конкретен тул, който можем да направи, но това ми звучи като доста добра идея. Да, просто трябва да се седни и да се напише.
да кажа нещо, но при това да благодарим на Андрей. Продължим се 10 минути, преди това, понеже някой пита, конференцията не е тайна, просто е леко масонска. Така че окей да се туитва, хештаг е RogueConf, ако искате. Само казвам. Добре, продължаваме с 10 минути.